Така, нека да си поговорим за Херон в Дева. Травмите, които са свързани с Херон в Дева, са широко казано в три големи зони. Здраве, навици и перфектност. Или перфекционизъм. Херон в Дева хората са изключително наясно. Много им се набива в очи това, което не работи и това, което не е перфектно. И това е нещо, което е тръмва в четене. Това е нещо, което ги дразни от момента, в който го наблюдават и го видят. И е нещо, което не могат да си затворят очите. В смисъл, те трябва да го кажат, те трябва да подадат сигнал някъде, те трябва да го кажат. Те трябва, дори ако трябва сами да отидат да го оправят по някакъв начин и да го направят по-перфектно. И всъщност тук е проблема, че те имат огромни страхове в това, че ще бъдат отрязани, необичани, осъдени за това, че не са перфектни. Някои преди предишни животи или като са били малки, в зависимост кой как вярва, някой им е казал, че те трябва да бъдат перфектни, за да бъдат обичани, за да бъдат приети, за да бъдат може би пълноправни хора, като индивиди, като всички останали. И това просто е останало в мозъка на Херон в Дева. И те не могат да се откъснат от това нещо. Те трябва тази постоянна нужда от перфектност, от абсолютна красота, абсолютна подреденост, абсолютна перфектност в това как нещо работи, как нещо функционира. Това поставя изключително напрежение и изключителна отговорност върху вас самите, като Херон в Дева, тъй като нищо не е перфектно. Но ви отказвате да го приемате и всъщност сте супер чувствителни към критицизъм или някой да посочи към вас нещо, което не е перфектно в тях, в самите вас. Нещо, в което не сте го направили на 100%, не сте се справили, не сте видели, нали, пропуснали сте нещо, не сте перфектни в нещо. Изключително сте чувствителни към това някой да го намери и да ви го посочи. Пък не дай си Боже да ви критикува. Травмите на Херон в Дева, както говорихме за перфекционизъм, може да има изкривен body image или това, което Херон в Дева вижда като тялото си, като себе си. Може да бъде изкривен. Може да бъде Херон в Дева да поглежда в някакъв изкривен огледало и да не вижда това, което трябва да вижда. Големи травми са здравето на Херон в Дева, с това да се грижи за някой. Какво имам предвид, когато става въпрос за травмата със здравето? Херон в Дева може да има проблеми със здравето, например, или може да прави всичко възможно да бъде възможно най-здрав. Демек да бъде обсебен от това да бъде здрав, да контролира изцяло храната си, ако взима някакви допълнителни добавки, фитнес режима си, режима си на сън, да цялото това, целият този контрол, за да може Херон в Дева да бъде здрав, за да не се разболее. Както и това, че те могат да имат проблеми с това, с хипохондрия, да си втълпяват, че са болни от неща, от които не са болни. И да няма никой, който да може да ги убеди в това нещо. А когато говорим за травмата с това, че те трябва да се грижат за някой, Дева енергия и зодия, която е много свързана с самоотвержената грижа за някой. Може да бъде за животни, може да бъде за партньор, който е болен и ние трябва да се грижим за него, могат да бъдат нашите деца, може да бъде родителите ни и така нататък и така нататък. Но това е една буквално неегоистична
енергия, която просто отива там да се грижи, нали, да служи на някой. Мотото на Дева като зодия е аз служа. И е нещо, което те нямат проблеми да правят. Те се чувстват отговорни, буквално като чувстват се длъжни в това нещо, че те трябва да помогнат, те трябва да се грижат, те са отговорни за това нещо. Но може да остане огромна травма или рана, защото са се грижили за някой или защото ще трябва да се грижат за някой. Това нещо да е приемано с негативни емоции или да не може здравословно да бъде преживяно това нещо. Травми с това, с критика едно и две с контрол. Хирон в Дева имат огромен проблем с това, че искат да контролират всичко. И аз идвам тук и им казвам, трябва да пуснете този контрол. Трябва да спрете да се опитвате да контролирате всичко. Естествено, Хирон в Дева няма да чуе това, което аз им казвам. Но да, как може да работим по тези травми? Много голяма доза излекуване в момента, в който Хирон в Дева осъзнае, че нищо не е перфектно. Те не могат да търсят перфектен партньор или перфектна работа или перфектно приятелство. Това са неща, които се работят и са неща, които са, както и Хирон в Дева, не са перфектни. И са работа, която a work in progress, нали, работа, която все още се работи по нея. И нещо друго, което те могат да направят, е да отпуснат контрола. Хирон Дева, както казахме, има огромен проблем с контрол и е много трудно на Хирон Дева да пусне контрола, но трябва малка стъпка е да поотпусне, нали, ако са го стиснали с по-малко пъне, малко да поотпусне, нали, контрола, за да може най-накрая да го пусне изцяло. Но това е нещо, което те винаги трябва да се чувстват някъде контролиращи нещо. Така че дори да им е трудно, създайте си, тъй като не може да контролирате живота, създайте си неща, които може да контролирате. Като ежедневието си, навиците си, например, собствен, вие самите и така нататък. Нещо друго, с което може много да си помогнете, да се излекувате, е да създадете и прилагате структури, които са свързани с организация, които са свързани с структура, за да подобрите живота си и живота на другите. Може да става въпрос за как да организирате дома си, така че да имате повече свободно пространство, как да организирате гардероба си, така че да имате повече място за дрехи, или как да структурирате дрехите си, как да структурирате приоритетите си, как да организирате себе си, за да имате повече време, нали, time management, management на времето. И всъщност цялото това нещо, свързано с около структура и организация, е много, тези две думи са много приятни за Хирон в Дева. Това са две думи, които изключително много ги радват и всяко нещо свързано с това, как да им помогна да се структуризират, организират, много би ги зарадвало. И нещо, което много ще им помогне да се излекуват и да после да помогнат да лекуват околни и други хора, е тяхната практичност. Те са много практични хора, организирани хора в зоната, в която, нали, се намират. Така че когато престанат да критикуват себе си и хората, когато отпуснат контрола, след което наистина пуснат този контрол и не търсят перфектност, не приели са, че няма перфектни неща и няма перфектни хора. И са приели, че всичко е гъвкаво и всичко се движи и те не могат да контролират нещата. Има много практически съвети. Организационни. Съвети, свързани с структурата, с организацията. Как човек да си помогне сам на себе си. Които могат да бъдат много полезни на много хора. Но Хирон в Дева трябва сами да стигнат до там.
И Херой в Дева, много важно за тях, да не се смятат за повече от околните, защото са успели да се излекуват. Нещо, което може да се случи всъщност с повечето зоди, когато си почувстват по-самоуверени. Но е важно да запомним, че Хирон е позиция в наталната ни рождена карта и не е, нали, за това говорим в момента, не говорим за транзити, които са за няколко месеца и за няколко седмици. Така че това е енергия и неща, с които ще трябва да се работи през целия ни живот. И всеки от нас има Хирон, и всеки от нас има травма. И смятам така да завърша. Нека да продължим с Хирон във Везни.